Хей, здравейте, прекрасни хора! Пожелавам ви но преди всичко, преди да ви пожелаем една прекрасна, все по-хубава, щастлива и весела нова година, искам да благодарим на всички, които ни се довериха през тази година, които ни дараха възможност да се учим от тях, които ни дараха възможност да сгрешим, да се научим грешките, да продължим напред. За всички вас, които ни се довериха, за уменията, които имаме, за да можем да ги предадем, за всички вас, които ни изтърпяха, които бяха с нас и ръка за ръка вървяхме напред и успявахме, помагайки на всички хора, които търсят по-добър начин на живот, да го намерят. Благодаря за всичко, което имаме. Благодаря ви, че сте с нас, благодаря ви, че ви има, благодаря, че имаме възможност да се учим от най-успешните хора, защото знаете, че средата, в която попадаме, определя нас, така че през новата година ви пожелаваме да се обградите само с хора, които могат да ви помогнат. В същото време да се обградите с хора, с които заедно да се подкрепяте, в същото време да се обградите и с хора, с които са малко не толкова добре, колкото вас, за да може да им помогнете, за да ги издърпате и вие нагоре. Пожелавам ви все пак така да си бъдете, преди всичко да се обичате, да има любов и разбирателство, хармония и всичко това да го вземете със себе си и да го предадете на все повече хора. Като преди всичко обичайте себе си, крачете смело напред, действайте, не се отказвайте и преди всичко, преди да съберете всичко необходимо, преди да разберете много неща, започнете да го правите. Почнете преди да сте готови. Не се отчаивайте, всичко е временно. Това, че за момент нещо не успявате, то е защото трябва да спрете и да помислите или да потърсите нов начин, за да успеете. Пожелавам ви една весела, щастлива, все повече любов, все повече доброта. Нека да заразяваме повече хора. Колкото повече хубави, успешни, добронамерени, усмихнати хора има и се получават около нас, защото нашата среда е все така подкрепяща, окуражаваща и изпълнена с любов. Все повече хора стават около нас такива, защото това е нещо, което ще ни даде възможност да се нагодим според променящи се неща в живота и това, което се случва около нас в Вселената. Весели празници и до скоро!